А, то си е зелено, така ли е? То си е зелено. О, найс. О, човек, това е прекрасната планета Ние за директно до камъка паднахме. Почвам да събирам супер сампълс. О, браво! Алекс, то пенис беше... Въобще намерихме този пенис без Алекс. Да. Още като падаше, нали? Само ви кажа, че пусна. Маркирай. До тестват. Никола ма обис нещо директно. Сори, момчета. И Шрикърс идват също. Мяско си бях... Някой да ме съживи все пак. Никола ма обис нещо, не знам. Тесва. Някой да вижда между другото това. Има и Tentacle. Как му викаш? Tentacle. О! Казва мина. Как се пише Steam? Кое беше Steam? В. Мерси. Това е зеленото тук, където сме. Точно ли, бе? Не. Виждаме ли Tentacle хоста? Не. Аз съм малко preoccupied. Аз съм при Гошо и не, при Галимир и Алекс. Не знам къде е Гошо. Аз съм в гъста, как къде? Някакъв газ им пада. Припалата са ми на главата. Тук е голямото тяло. Let's blow it up. Има стал, който мен. Голям орбитъл, а? Сталкър, не сте ли намерили Никола или само сталкери? Само сталкери. Някой от нас ще умря. Аз. Ще ви се плайнем. Видя ли от каква посока дойдох сталкерите? Да, зад нас, откъдето умря Гошо. Там е и дебелото нещо, аз опитах го разцепа в задника. Айде, има само 10 минути, да затваряме бъкхолс, не се разсейвайте. Между другото, кой беше пич с това? Спрете да ме убивате, бе, хора. Не съм аз, това е на Алекс. Това беше баража беше бараж. Прекрасният бараж, който... Аз нямам нищо против бараж. Съм фен на баражите. Къде е Меганеста? То е Игъл. Импресив. Има Bio Titan. Окей. Шет, има експлозив бастет. Беше най-смешното нещо, човек. До мен такъв, как се води? Той има и Bao Titan, човек. Има и Bio Titan, да. И Бъг Брич има до нас. Просто има Bao Titan до нас. Вие взехте ли ми супер сампалите? Не, мисля, че не изобщо. Точно това питах, кой има супер сампалите. Аз ще убия това Bao Titan. Чай, къде е? Това Bao Titan как се крие зад... яйцето. Тук има една дупка, която не мога да затворя. Тая. Нещо е Къде? Маркирах я. Отивам. Тя е последната в този нест. Идвам. Имаш някакъв Bao Titan. Гоши, хвърлям, пази се, Галимир. Галимир хвали, видяхте Галимир какво хвали, човек? Игъл някак хвърли там. И пак не го убихме, между другото, да кажа. Какъв е проблем? Очевидно е бъгната. Да, наистина е бъгната, човек. Bao Titan излезе от нея. Bao Titan, човек. Не, бъгната е дупката. Направихме. Ма трябва още 4. Какво беше отговора? Кое беше ефективно?
На Алекс, каквото хвърли Алекс. Аз се Май беше хвърлих Игъл. Devastator. Не Devastator. Някой ме се живи. Между другото, изпуснах яйцето. Ако сте там, е хубаво да го вземете. Или аз ще го взема. Взехте ли го? Маркирано е в центъра на дупката. Не е лесно. Не. Убих батайта на единия. Още 4 Аз виждам. Мисля, че видях къде е. Как се правеше маркер на картата? С кой бутон? Q. Q, T, не знам нещо такова. На картата е отваряш таб и ляв бутон. Гоше, къде е това? Яйцето? Ага, Синия маркер. окей, отивам. О, тук има. Ей го яйцето. Браво. Всичко ли имаме, което ти трябва? Горе-долу. Там Аз има съм при Галимир. Кога търсите при мен? Екстрактваме се, мисля. Или не? Събираме какво правим и... Окей, да пуснем ли екстракшена? Аз съм при Галимир. Той при вас ли е екстракшена? Да. Така ли? Аз го виждам, да, аз го виждам физически. Дайте си направим обжективите. Има някъде Stalkers, Mokers. Както искате. Имаме Аз ще само оставя един- яйцето. Никола, ела да трепем с Шикърнест. Окей, само секунда да пусна яйцето тук. Идвам. Между другото, не знам дали се усещате, имаме 4 минути. Да, бе. Окей. Да пускаме екстракшн, често казано. Да, това викам, да пуснем ли екстракшена. Тук има такова затрепане, някой да дойде с голям уепън. Ние с Никола ще почнем екстракшн, вие се оправите. Ще го някой пускаме да дойде с екстракшена. голям- Не сме направили всички обжективи. Тук при мен елате. Няма и Да да ги пусна ли направим. екстракшен? Да пусна ли екстракшен, момчета? Не. Кажете. И кой Окей, ми вика да се плай? Аз го пуснах тук. Some things never change. Никола, внимай, метеорит. Да, виждам, усещам. Браво, момчета за Stalker Лера. Браво, Да голем. помогнеш, тук мен магоната шит. Много шит. Идвам. О. Никола, ние сме на половин час с тях. Само Галимир, кажете, тук има... защо вие си викнахте саплая? Това не разбрах. Защото сме глупави. Също аз съм глуп. Галимир, сега ще разцепа това. Кое? Тук виждаш ли голямото нещо? Стреляйте Малко е неста. Шикърнест. Ако можеш, супер. Шика е неста, да. Пигнах ви едно сентри, което е по пътя. Да знаете. Аз ще разцепя шика е неста за секунда. Аз ще го разцепя, Галимир. Сега ще ми падне антитанк емплейсмент. Чувам Tunnel Breach. При тях. Да, супер. Браво, аз си го бутнах. Добре. Галимир, сега ще го разцепя това шика е неста. Искам да видя как ще го разцепи. С 2 патрона. Аз ще видя теки. Ние може да правим objectives. Ремоутли. 1, Яко, супер яко. 2. Браво. То не е бил шика е неста, ми Sports Pure, ама също трябва. Къде е Шикърнест тогава? Оглеждам малко. Само ви казвам, момчета, Всичко е като идвате, нали усещате, че има по пътя ви, чакай, пигнал съм ви го, Tesla Tower има. Само ви казвам. Тук има яйце, окей, взимам яйцето, взимам сампелите, да съм пуснал, окей.
Пак повтарям, че има Тесла по пътя. Или вече няма? Вече няма. Няма. Има 1 Окей, милион идеално. болети по пъти. Няма нищо. Алекс е тук. Реално, Аз съм на път. ти ще чакаме, Гошо. Аз виждам самолет. Окей. Още е шикай. Супер много шрикари. Да, някакси се появих 1000. Окей, зад Гошо има някакви неща. Много Еми, неща така ме че- гонят. Нашите Мога хора да ще ти влизам. помогнат, надявам се. Мой да влиза. Браво, убих ти балтите назад. Няма влизаме още. Ела тук до нас. Тук съм бе, влизайте. Окей. Влизаме. Ай. Взехме яйцето. Айде. Браво. Много добре, спрайхте. Как се отказаха Да, от те се справиха много обектите и от мисията и се викнаха и екстракшена. Ние паднахме на пениса, човек. Това мисията е изпълнена за мен. Си тръгваме. Паднахме на пениса. Си тръгваме. Сега Алекс ще ли го видите избра? обективи. Само да питам, Алекс ли избра къде да паднем? Две Да. гнезда има. 2 гнезда медиум. Виж Да. всичко сме изпълнили, Бяха човек. до екстракшена. Ма нямахме достатъчно време. Нямахте ли? Виж, че ни каза, че сме супер, Валер. Имаше нещо от рода на 10 буби около екстракшена, трябваше тях да трепем. Виж какво става тук. High value pickups, човек. То само 2 на тази трудност. Това някакси... 2 от Според мен не яйцето. Едва ли лави, брат. 4 оранжи. Само 2 лилави. Така само Да, 2 лилави имахме. Не. Имахме си 4 лилави и 2 от яйцето бонус. Мгм. Да, общо... Не, имахме 7 ли лави? Да. И 2 от яйцето Трябва бонус. да е 7, да. Да. 7 плюс 2. Да. Бонус. Ето, аз съм И най-покрит кръв, между другото. Не знам какво друго да кажа. Също искам да отбележа, че аз затворих 10 от 11-те дупки в новия Меганес. Аз мога да ви кажа, че нищо не Аз прави цяла мисия. затворих поне 7. Ей,